Какво? Ако една сложна заявка, която обикновено отнема почти час и няколко екипа, за да се обработи, може да бъде свършена, да речем, за 15 минути. И то само от един човек. Днес ще видим как точно един AI асистент преобръща правилата в продажбите и прави точно това възможно. Сигурно звучи познато. Имейли летят напред-назад, чака се отговор от техническия отдел, после от ценовия, един процес, който е просто бавен. Новият подход е коренно различен. Представете си един единствен човек, който с помощта на изкуствен интелект управлява всичко от начало до край. Хайде да видим как точно се случва тази магия. Планът ни за днес е следният. Първо ще разгледаме проблема с претоварените заявки. След това ще видим как работи една умна заявка. Ще се гмурнем в механизма за ценообразуване, ще надникнем под капака в контролния панел и накрая ще видим какво е реалното въздействие върху бизнеса. Да започваме. Всичко започва с един имейл. Клиент има сложно запитване, което изисква технически познания. Преди това стартираше една дълга верига от комуникация. Търговецът пише на техническия екип. Те проверяват наличности, после се намесва ценовия анализатор, през цялото това време се губят ценни минути, а понякога и часове. А клиентът? Той просто чака. И тук идва гениалното решение. Вместо да се създава някакъв сложен нов софтуер, системата е направена така, че да изглежда, точно като имейл. Интерфейсът е познат, интуитивен, това премахва всякаква нужда от дълги обучения и кара търговците да се чувстват в свои води още от първия ден. Добре, нека да проследим пътя на една заявка, от момента в който имейлът пристигне до финалният отговор с готова оферта. Ще видим нагледно как целият този процес, който преди се точеше с часове, сега се случва буквално за минути. И така, първата стъпка е така наречената обработка на естествен език или NLP. Тук изкуственият интелект не просто чете думите в имейла, не. Той анализира контекста, за да разбере какво всъщност иска клиента. Това е ключово за всичко, което предстои. И веднага след като разбере намерението, AI-агентът класифицира заявката. Какво е това? Просто запитване за гаранция? Или пък е сложна техническа консултация? А може би клиентът е готов да купи веднага и иска оферта? Ето тази първоначална светкавична класификация насочва заявката по правилния път от самото начало. Тук виждаме целият автоматизиран цикъл. Ключовото е, че всяка стъпка се задейства автоматично, веднага след предишната. Няма чакане за колега, няма изгубени имейли, няма забавяне. От разбирането на заявката до готовата оферта, всичко тече гладко и, което е най-важно, без нужда от човешка намеса на всяка крачка. А ето го и резултатът, показан в цифри. Една техническа консултация, която преди е отнемала между 30 и 40 минути, сега е готова за около 15. Това не е просто леко подобрение. Това е тотална трансформация в начина на работа. Помислете колко време се освобождава на експертите за по-важни задачи. Стигаме до една от най-мощните функции на цялата система. Как се намира перфектната цена. И тук не говорим просто за изваждане на число от някаква база данни. Не. Това е сложен анализ в реално време, който комбинира вътрешни данни с актуалните цени на конкурентите. Това е вечният въпрос, нали? Всеки търговец се сблъсква с него всеки ден. Цената трябва да носи печалба, но в същото време да е достатъчно атрактивна, за да спечели клиента. Нека видим как системата намира този деликатен баланс. Първо, системата поглежда навътре, в собствения си двор. Свързва се с вътрешната ERP система, това е софтуерът, който управлява инвентара и извлича ключови данни. Колко бройки има на склад, в какво състояние са нови употребявани и каква е вътрешната цена. Това е, така да се каже, отправната точка. Да знаеш собствената си цена обаче е само половината от уравнението. За да си наистина конкурентен, трябва да знаеш какво се случва на пазара. И тук идва следващата изключително важна стъпка – анализ на външния свят. И ето тук става наистина интересно. Системата буквално излиза в интернет и сканира сайтове на конкуренти и онлайн пазари като eBay, и то в реално време. Тя дори сравнява цените в различни региони, например Европа и САЩ. Това й позволява да открива така наречените възможности за арбитраж. С други думи, да види дали даден продукт може да се купи евтино на един пазар и да се продаде с печалба на друг. Разбира се, не всички данни онлайн са читави.
Затова системата има вградени интелигентни филтри. Тя автоматично отсява шума, обяви за дефектни или неработещи части, или пък такива, които са пълни с безсмислени ключови думи. По този начин, крайните препоръки се базират само на качествена и релевантна информация. Досега гледахме на системата през очите на търговеца. Време е да надникнем зад кулисите, в машинното отделение. Това е администраторския панел, който гарантира, че всичко работи стабилно, сигурно и ефективно. Този панел е истинския команден център. От тук се следи всичко, от натоварването на процесора до управлението на достъпа на потребителите. Но по-важното е, че има и специализирани защити. Например, тестове, които предпазват езиковия модел от манипулации и автоматично засичане на лични данни. И тук стигаме до една много важна мисъл от изходния материал. Възможността администраторът бързо да разбере и да отстрани даден проблем е просто безценна. А това е възможно, защото системата води детайлен запис на всяка една операция. Така, ако нещо се обърка, то може да бъде диагностицирано и решено за минути. Има и още един малко неочакван бонус – устойчивостта. Тъй като цялата система работи в облака, тя е с 20% по-енергийно ефективна в сравнение с традиционните сървъри. Това означава не само по-ниски сметки за ток, но и по-малък въглероден отпечатък за компанията. След като разгледахме технологията в детайли, нека се върнем към най-важния въпрос. Как всичко това се отразява на бизнеса? Защото в крайна сметка всяка технология е просто инструмент, който трябва да служи на бизнес целите. Мисля, че тази графика казва всичко. Свиването на времето от 40 на 15 минути не е просто някаква статистика. Ако умножим тези спестени 25 минути по десетки заявки на ден, ще видим какъв огромен скок в производителността се получава за целия екип. А това води и до по-доволни клиенти. Но системата е не само бърза, тя е и умна. Тя може да се интегрира с CRM софтуера и да разпознава VIP клиенти, например такива, които са похарчили над 300 000. Какво се случва тогава? Ами, техните заявки автоматично се избутват най-отпред на опашката. Така се гарантира, че най-важните клиенти винаги получават първокласно обслужване. И така стигаме до финалния въпрос, който може би е и най-важният. Когато търговците спестяват часове от досадна административна работа всеки ден, какво биха могли да постигнат с това ново открито време? Може би да изградят по-силни връзки с клиентите си? Или пък да търсят нови пазари? Истинската стойност на тази технология не е просто в спестените минути, а в новите възможности, които те отварят.